Добре, защо ще ви говоря за NFT Tables? Защото мен много ме влече. Много интересно. Файловете така да се забавляваш какво филтираш. Не знам да знаете, но трябва да се филтрирате телевизора, трябва да се филтрирате телефона, трябва да се филтрирате почти всичко, което пускате вкъщи. Отскоро вече трябва да филтрирате климатика и хладилника, така че файлово се оказва изключително важно нещо. Така, първо да ви кажа кой съм аз. Казвам се Мариан Маринов, повечето хора ме познават като Хакман. Занимавам се с системна администрация от 96-та насам, така доста време. И в свободното си време се занимавам да водя курсове по мрежова сигурност и системна администрация в Софийския университет, в МИ и в SoftUni. От време на време организирам разни конференции като OpenFest, помагам за IT-турнето, LookBG и така нататък. Случвам някакви неща, които да помагат на комьюнитито да се развива, т.е. вие да чуете някакви по-нови, по-интересни неща, дори да ви мързи да ме прочетете, не просто ще дойдете, тук някой ще ви го снесе, за по-лесно. Последните 10 години се подвизавам в SiteGround като главен системен архитект там и имаме доста брандове там, Q-Planet и така нататък. И сега, да се върнем на темата. Първо малко история, за да разберете защо ще си говорим за NFT Tables. IPFV, откраднато директно от BSD, беше първия файлуол на Linux. Малко не работеше като на BSD, нали? Там работеше много бързочко, на Linux работеше като колко да го има. Много дълго време го ползвахме и след това хората се отказаха на него в Linux, казаха, това не ни върши работа и си измислиха IP Chains. IPChains беше много по-бърз, обърна цялата работа на IPFV, направи чейновете, интродюс на чейновете. Кой знае, кой не знае какво е чейн в файло? Ами, това е супер. Така, след това се роди IPTables. IPTables събра чейновете и ги раздели в отделни таблици. Проблема е, че тия таблици бяха, все още са статично дефинирани, т.е. имате определени чейнове, които имплиситно са ви създадени за всяка една таблица. По никакъв начин не може един пакет да прескочи дадена таблица, винаги минавате през абсолютно всичките чекове, което забавя процесинга. И освен IPTables, допълнително се добавиха ArtTables и EBTables. Кой е ползвал ArtTables и EBTables? Добре, значи аз ще ви кажа за какво се ползват. EBTables се ползва, за да може да филтрирате Linux Bridge, трафика на Linux Bridge, така че да можете на Layer 2 да филтрирате различните портове в Linux Bridge. Изключително удобно нещо, трябва ви, когато правите някакъв Linux Bridge на тая машина. Примерно, най-често това нещо се ползва с VMI и контейнери. ArtTables от друга страна е... ArtTables може да филтрира Art трафик по принцип. Обаче, проблема е, че не може да прави всички магии, които може да направи ArtTables. Като, например, може да направите NAT на ARP. Прокси ARP, за което е чувал, може да... Не можете да го направите изцяло, но може да го спомогнете с ArtTables. Може да филтрирате кой MAC адрес, на кой Ethernet девайс трябва да го виждате по принцип. Дали да форвардвате по принцип ARP трафик от еди кой си интерфейс на еди кой си друг интерфейс. Тези неща са много лесно направени с ArtTables. Аз лично го ползвам в сетъп с Proxy ARP, където реално ви трябва между два интерфейса да филтрирате ARP трафик. Следващото нещо, очевидно след IPTables е NFTables, което се раща. И така, какво е NFTables? Основното нещо е, че трябва да подменим IPTables. И трябва да подменим и IP6 Tables, защото имаме вече две, нали, заради IPv6. Трябва да подменим ArtTables и EBTables. Защото това цялото нещо добавя отделни леери в кърнела, които вашия пакет трябва да мине, за съжаление. И това нещо осложнява изключително много networking stack-а ви, което означава, че перформансът ви е ужасен. Когато говорим за high throughput, тук ще говорим за 150-200 000 пакета в секунда, реално с IPTables не можете повече от 160-200 000 пакета в секунда да филтрирате нормално на един кор. Другото нещо, което в IPTables се добави в последствие, защото е голям проблем, е IPSet. Не знам колко от вас са слагали 40 000 рула в IPTables,
но аз имам редовно такива таблици. И това беше много голям проблем преди години за мен. Това нещо го изчистих с IP-сетовете. Ама IP-сетовете не са панацея, защото реално и те правят някакви глупости, които можеха да се случват по-бързо. В IP-Tables имате супер много модули. Не, сигурно са към 100 модула вече, които са за IP-Tables, за NetFilter. И тези модули, всеки един от тях имплементира, примерно, пасване на IP, пасване на протокол, дейта, всеки за себе си. Защото не може да реюзне кода от IP-Tables. Много е кофти това нещо и другия интересен казус е с IPv6 и IPv4. Когато имате IPv4 файрол, всичко е окей, добавяте си IPv6 адреса и изведнъж трябва да правите още един файрол, който файрол много често, ама изключително често хората забравят да направят. Не, пускате си IPv6 и там сте така отворени. Реално това е казусът в момента на повечето хора. Изобщо не се сещат. Или другия казус е IPv6 е тотално затворен, въпреки че е пуснат и никой не знае защо, защото в IPtables командата не се листват IPv6 адреси. Не, защото имате IP6 tables. И почват нещата да се осложняват от това нещо, дуплициран код. В NFTables това нещо е решено, като имате IPv4 тип, IPv6 Family и Init Family. Init Family реално ви дава възможност да кажете, окей, искам да бача на V4 и V6 трафик тук. И двете неща. Освен това имате и бридж, съответно можете да кажете, окей, това по принцип е на бриджа. Така. Основни неща за NFTables, това не е нещо супер ново, 2013 година го измислят, тогава концепцията се ражда на един от NetFilter summit-ите и това нещо го мъджват за първ път в 3.13. 3.13 е старт кърнел, 2014 година, както виждате. За съжаление обаче, реално много малко дистрибуции са с толкова нов кърнел. Това е проблем. Тоест, ако искате да ползвате NFTables, препоръчителното е да се свалите latest кърнел. Примерно аз сега последните неща, които тествам, са с 4.9. За да се по-окей. Има много нови бъгинки в... Минимума, който според мен трябва да използвате е 4.4, не 4.2, 4.4, за да може да ползвате всички хубави функционалности, които има NFTables. Хубавото на NFTables е, че реюзва текущия код, т.е. преправя много голяма част от IPtables, така е, но реюзва NetFilter, контрака ни, реюзва хуковете, които са в кърнела, реюзва NAT-а, реюзва логинга, User Space Sequence, queuing нещата. Съответно, тези функционалности не са се променят. Обаче интерфейсът тотално се променя. И сега трябва да ви кажа, тази лекция не е туториал за NFTables, туториал е в интернет, колкото искате. Искам да ви запаля да ползвате NFTables. Това е малко по-различно. Готиното е, че NFTables запазва текущите екстеншени на IPtables. Можете да ги ползвате през един компат леер, който има NFTables. И така, това нещо би трябвало да ви е познато. Има ли някой, който не е запознат с тази графика тук? Това е basic overview на текущия файл в Linux. В принцип. Това е малко по-осложнението overview към реалната част, като трябва да наблегна, че това е апдейтвано от 2005 година някъде, тук е така го пишеше за последно, т.е. от тогава все още има някакви неща. Това, което трябва да забележите е, че имаме 5 различни части в кърнела, които се грижат за обработката на нашия пакет, което е малко кофти. Имаме си forward частта, имаме input и output филтрите. Така като ги разгледаме, става малко по-лесно. Обаче пак са супер много различни блокчета, които трябва да мине нашия пакет. Така, NFTables решава да разреши това проблем малко по-тарикатски и казва, окей, имаме routing decision, когато пакета влиза при нас, имаме routing decision, когато пакета излиза от нас. Тези две неща не се променят, остават същите. Имаме си pre-routing, когато влиза трафика от мрежата при нас. Пак същото нещо. Имаме post-routing, когато излиза, имаме forwarding, окей, имаме input и output. Важното тук е, че за разлика от тази схема, където имате тук различни части, по-скоро тук ще ви покажа за по-лесно, забележете, че тук имате input и тук имате input в две отделни таблици, не в Mongo и в filter. Освен това имате пак output в raw, output в Mongo, output в NAT. Output в филтър и това е само преди да излезете, т.е. имате тези 4 таблици, през които трябва да ви мине пакет.
това нещо изчезва в NFTables и реално имаме една таблица. Сега, ако вие си направите повече, може и повече таблици да има. Стандартно имате една таблица. Съответно всички тия неща са на едно ниво в общи линии, което много улеснява процесинга на пакета в Kernel. Така, освен това в NFTables добавят ingress filter, който е правите един routing decision тук, това е първият routing decision. Имате ingress filter и след това pre-routing. Защо е това нещо? Защото идеята на хората е, че с този фреймворк можете малко да спестите и обработката на traffic control, TC, който е правил shaping някога, се сеща за тия неща. Също се сещате, че ingress filter на traffic control не е точно най-простото нещо, като сте свикнали с ingress filter-те. Хората от NetFilter са си интердюснали ingress filtering, мисля, че трябва вече 4-4 ползата поне за това нещо. Така, това е флоа в общи линии. Някакви въпроси по флоа? Няма. Добре. Така, в общи линии сега ще разкажа малко разлики между IP Tables и NF Tables. Първо, в NF Tables, въпреки че са таблици, реално нямате разделението на имплиситните таблици, които имате в IP Tables. Там имате Row, имате Mangle, имате NAT, имате Filter, където в съответните таблици имате само определени чейнове. Примерно в Row имате Output, но нямате Input. Някакви такива неща, които се различават. В NF Tables таблиците са просто, вие си ги създавате за вкарване на чейнове, организация на чейновете и вашите ролове. Тоест, те съществуват колкото да съберат на едно място под някакво име вашите правила. Okay? Добавянето на добавяне на таблици е по този начин, като вие създавате една таблица с определен тип, като този тип може да бъде за IPv4, за IPv6, IPv4 или IPv6 ролове може да имате вътре за App или за Linux Bridge. Тоест, една таблица не може едновременно да я ползвате и за ARP, и за Bridge, или за IPv4 и за ARP. Вие може да я ползвате само за едно от тия неща, което вие си изберете. Като линията е малко по-различната част, където тая таблица може едновременно да сервизира пакети, които са и IPv4 и IPv6. Така, добавянето, очевидно, създаваме си табличката с новото име, добавяме си нов чейн от този тип, от това Family, в тази таблица, името и продължаваме нататък с дефиницията. Така, таблиците са изцяло конфигурируеми, т.е. вие си създавате каквото си пожелаете, няма никаква драма там. Когато си спуснете NF Tables, нямате нито една таблица дефинирана, което е малко трики за повечето хора, които са свикнали с IP Tables. Пише IP Tables-L и те излизат някакви неща по принцип. Сега пишете NF Tables и лист и няма нищо. Вие трябва да си насложите всички правила, включително и създаването на Basic таблиците и чейновете. Нямате разделението на, както казах, на тия отделни таблици. Съответно, вие трябва да си сложите за всеки един чейн, трябва да му кажете какъв тип е. Сега това някъде би имало допълнително сложено. Да, така. Нямате и никакви чейнове, защото мият таблица, нямате и чейновете. Вие трябва да създадете чейновете. Всеки един чейн има определен хук. Всяка една таблица, с която сте свикнали преди, си я представете сега като хук. Тоест можете да кажете на кой чейн какво ще прави. Дали чейна ще ви бъде филтър, дали ще ви бъде NAT, дали ще ви бъде root, което ви е мангала, както беше преди това. Трябва да дефинирате това нещо, когато създавате някакво правило. Ще го видим малко по-нататък. След това, хуковете. Имате два типа хукове, такива, които пакета задължително ще трябва да мине през тях, като например input, output, forward. Това са ви стандартните чейнове, които имахте в IP Tables. Тези хукове са ви основата. Те се наричат base хукове. Имате non-base хукове, non-base чейнове. Тези non-base чейнове са тези чейнове, които вие сте си създали, обаче не са с нито един от тия хукове. Т.е. няма да правите ingress filtering в този чейн, няма да правите input или output или forward. До тези
чейнове, единственият начин да стигнете е когато добавите jump point от някои от хуковете, които е бил приел на импута, някой рул там да джъмпне към новия ви чейн, който вие сте създали. Представете си като стандартните чейнове, които са ви input, output, forward в IP tables. Сега тези неща са ви като хукове тук. И после, когато си направите non-based чейновете, са ви user-defined чейновете, които вие си създавате с IP tables-n и някои име там. Съответно, тези неща, когато си ги направите, са еквивалент на хуковете, които добавим. Интересното тук е, че сега в една таблица ние можем да умешаме едновременно чейнове за филтър, на root, за NAT, всичките на едно място. Това не е само интересно, ами е готино, защото сега като правите файло си, няма нужда да листвате 5 пъти в файло, веднъж тирел input nv, след това тирел forward nv, след това тирета над тирел post-routing, примерно и така нататък, за да разберете какво сте направили. И когато дебъгвате реално вашия файло, това става много по-лесно, защото ви е изредено на едно място. И е много по-удобно. И сега, ако имате повече рулове, примерно на мен офис рутера ми само има към 4-5 хиляди рула, съответно, като имате повече рулове, малко тъпо е всеки път да пускате една команда, след това втора команда, да гледате на 2-3 терминала, за да може да разберете какво подявате сте направили в този файл, защото този пакет минава или защо този пакет не минава. Когато имате всичко на едно място, просто pipeless и си търсите какво ви трябва, не? Или само си грепите за IP-то, съответно и виждате руловете, които мачват това IP едновременно и с DNA-та му, и forward руловете му и така нататък. Което много ви улеснява самия дебъгинг, когато работите с NFTables. Така, нямате разлика между таргети и мачове, които имате в IP Table. Сега, по принцип много добре знаете, не? Ето ви го един, имате target accept, след това имате match contract и contract state established, не така. Абсолютно същото нещо, NFT, insert true, filter, input, contract state established accept. Тези тук неща не се различават по никакъв начин. Нямате тире J, тире N и така нататък. Просто са сложени едно след друго. Командите, параметрите в тази команда се четат от ляво надясно, т.е. State не може да имате преди контракт. По подобен начин, както и в IP Tables, когато добавяте някакъв матч, неговите параметри не могат да бъдат добавени преди опцията. Което е улесняващо и в същия момент аз честно казвам намирам този синтаксис за доста по-удобен и лесен четим. Въпреки че съм свикнал с години на това нещо и все още не, това не е някакси по-отвътре ми идва да го прочета, но годините опит с това не могат да заменят удобството на четене на това нещо. Когато аз обучавам примерно някакви хора във фирмата, това ще им бъде много по-лесно, когато те за първ път се срещат с файло, отколкото е тия неща тук. И джъмпове и така нататък. Джъмп в NFT Table си е думичката джъмп. Очевидно е, вече е ясно какво се случва. Улеснен е интерфейса, хем улеснен, хем усложнен. За старите кучета доста свикване, изискване на това нещо. Няма да лъжа, аз и още това не го ползвам в продъкшен, освен на рутера ми вкъщи, но изглежда като супер яко нещо. И по-нататък към края на лекцията ще видите защо, от гледна точка на перформанс. Можете да добавяте multiple actions на едно и също, в един и също рул. Едно нещо, което много често се налага да правим обикновено е да правим нещо такова. Като когато имаме по-чести, когато имаме по-голямо разделение, тук не е follow, ами е нашия нов chain, който имаме и по принцип слагаме dpod 22, jump, нашия chain е тук. Така, за да си улесним, когато повтаряме тия два рула няколко пъти на различни места, си ги правим в един нов chain и после джъмпваме към него от всеки един рул, който искаме. Което е супер досадна работа. В NFTables това нещо се решава, като просто двата екшена ги слагаме един след друг. Няма никакъв проблем, може да направим два екшена, може да направим пет, каквото ни на сърце. Така, продължаваме нататък с... в IP Tables и в IP Chains by default имате кантери на всеки един рул. И колкото и да е полезно това нещо, реално това тежи на перформанса на IP Tables филтъра.
преди доста години с Боян Краснов правихме един рутер за едно ISP тук в София и тогава влязохме в Linux kernel-а, и в Source-а и почнахме в Network Stack-а просто да чистим неща, като на Магедон от Армадюро вадиха някакви неща и ги разфърляха по земята, ние същото нещо правихме с кода на kernel-а. Това не ти трябва, това не ти трябва, това не ти трябва. Counter-ът е едно от тия неща, които не ви трябва да в повечето случаи. И защо ми не ви трябва, защото това е една структура, която тя има локинг между нещата, които се апдейтват в нея. Съответно, всеки един пакет трябва да апдейтне тази структура и ви забавя пакета, което е безмислено. Ако вие ще правите рутинг, на вас трябва един каунтър за определено нещо, окей, сложете си за този rule каунтър, много хубаво, за всичко останало не ви трябва. И NFTables точно това прави, нямате имплицитно сложени каунтъри. Имате, когато вие си сложите каунтър, думичката е тук е така, то тогава за този rule ще имате някакъв брояч. Което е готино, защото вече знаете, че перформанс е бил най-важната част на NFTables и не се занимава с някакви други допълнителни глупости. Така, сега, преди да обърна внимание на първия ред, ще ви разкажа NFTables как работи. NFTables прави в кърнела, маха почти всичко и прави две неща. Едното е създава ви един сет от функции, които може да изпълнявате. Представете си като асемблер инструкции, които може да правите. И то много близо е до точно това нещо, асемблер инструкции, които се създават. И вие създавате някакъв map, т.е. подреждате тия инструкции за съответните пакети. По този начин структуриран kernel модула, реално ви дава възможност да направите каквото си пожелаете от user space, като наредите асемблер инструкциите по определен начин. При което вече няма нужда да ребилдваме кърнела, да добавяме нов модул, за да направим поддръжка за нов протокол. Искаме DCCP handling, няма абсолютно никакъв проблем, пишем си сапорта в user space, в момента в който го имаме сапорта в user space, вече имаме реална и поддръжката в kernel space. Искаме RDS support, искаме HTTP, някакви протоколи, които са рядко използвани, или пък днеска сме си измислили наши протокол, искаме да направим NFTables filter за този протокол, няма проблеми, пишем си го в user space-а, как изглежда по принцип пакета на този протокол и решаваме проблема. Качваме новите рулове в NFTables в kernel-а и kernel-а ни поддържа този протокол. Вече няма тия глупости. Съответно, така може да направим нов протокол в kernel-а без да пипаме много. Как се случва това? NFTables е реално компилатор и декомпилатор. Той компилира от командата, която вие сте му подали на текстова конзола. Той от текста прави един парсинг, след това от този парсинг създава един байткод, който е за виртуалната машина на NetFilter-а. Това нещо е доста близо до Berkeley Packet Filter нещата и събира байткода и го праща през Netlink интерфейса на NFTables в kernel. И приключваме с това нещо. Някакви въпроси тук? Сега ще ви дам разликата с IPTables. IPTables, не знам колко от вас знаят, обаче всеки път, когато добавяте един rule, абсолютно всичките рулове от кърнела се взимат на един блоб. След това се проверява на това, което вие сте искали да направите, примерно да добавите един рул. Добавя се към този блоб и този целият блоб отново се качва в кърнела. Тоест всичките ви рулове. И сега си представете, че имате рул сет от 150 000 рула. Това означава, че дъмпите тия всичките 150 000 рула. Прочитате ги, добавяте си един рул и качвате горе. Вие може да сте едитвали само един рул, не знам колко от вас са ползвали Replace с идеята, че това ще бъде по-бързо, няма нищо общо. В общи ли, IPTables командите са горе-долу константни. Разликата е в процесинга в user space, от тази нататък от гледна точка на кърнела, свалянето и качването на rule set-а ви е еднакво. Съответно, супер досадно това нещо. Освен това, малко хора знаят, обаче в този момент, в който вие сте свалили rule set-а и качвате новия rule set, има един момент, в който той е много малък, но в който ви оставяте без никакъв файл, защото се подменят в момента поинтерите към блобовете. Изключително малък е, но съществува, което е малко тъпичко. В NFTables това нещо е решено, като всичките рулове са в един linked list, намира се съответно съответния рул, който търсите по-натърно и се подменя, или се изтрива, или се добавя след него,
няма никакъв проблем да едитнете само един рул. Тоест с Netlink API-то, вие пращате байт кода за един рул и един рул се апдейтва, добавя и изтрива. Разбирате? Което с IP Tables очевидно не е така. И съответно с IP Tables всеки път едно зареждане на една промяна на файлово е много тежка операция. Много тежка, най-вече за кърнела. За user space не чак толкова, защото там е повече текст процесинг. И тук идва идеята, че в IP Tables имате основно парсър на командната линия, след това всичко, цялата логика отива в кърнела, съответно той свършва цялата работа за вас, докато в NF Tables почти всичко е в user space, затова и на NF Tables е много по-сложен user space software, отколкото IP Tables командата. Съответно той прави, той компилира тия рулове, качва байт кода директно и единственото, което се прави от страна на кърнела, е проверка този байт код дали е валиден байт код. Дали е правилното нещо да не прави някакви мизерики принцип в кърнела. Очевидно горе добре са справили там, защото няма security бъгове свързани с това си напишеш един NF Tables рул, който да се сипе кърнела. Поне за момента. Така. Как изглежда един стандартен NF Tables rule set? Свалил съм го от wiki-то на Arch Linux. Да, двете wiki-та, които трябва да гледате за NF Tables, не са свързани с Netfilter. Едното е на Arch Linux, другото е на Gentoo. И препоръчвам и двете да ги погледнете, не да се спирате само на едното, поради просто причина, че различни хора са ги писали, са включили различни неща, което много улеснява и вие да научите NF Tables. Свикнал съм вече толкова, че бъркам много. Да, създаваме си една таблица тип INET, т.е. Family INET, Type ни е филтър и в нея сме създали един Chain Input, който ни е от Type Filter, хукваме към инпута, т.е. това нещо ще проверява само на input трафика, който ни е към local процеси. Priority 0, Приоритето в момента, според NF Tables хората, аз смятам, че след като са го написали, значи е вярно, в момента не се използва, т.е. тук и 50, 100 или колкото искате да се сложите, не се използва. Integer на числото обаче не се използва. Идеята му е в последващи версии да се направи така, че ако имате два рула, които са дори еднакви, но с различни приорити на два чейна, това нещо да ви подреди по приорити, първо пакета да мине в този чейн, който е с по-голямото приорити и след това следващия. В момента това все още не са го направили. Правим policy drop на целият чейн, след това му казваме contract state established related да ги acceptва, след това му казваме contract state invalid dropва ги, incoming interface rollback accept. Някакви стандартни неща, които имате в вашия IP Tables. Тук има малко повече изписано, защото хората се решили, че няма да алават цялото ICMP за IPv6 и за IPv4, което смея да кажа, поне за IPv6 е много добра практика. За IPv4 няма много голямо значение вече, но улеснява това, както го пишете по принцип на IP Tables, са малко повече рулове, отколкото тук е написано. Това е един ред. Това също е един ред. Така, след това алаваме си SSH и алаваме HTTP и HTTPS. Забележете колко готино става това нещо. Реално тук можехме да си сложим и SSH на този ред и нямаше да имаме абсолютно никакъв проблем. Трите ще да бъдат на едно и също място. Просто хората са сложили коментари. Пак това мисля, че е от Arch Linux wiki-то. Тук важното нещо, което искам да спомена е, че портовете с имената си, а не с портовете, което доста улеснява за начинаещи хора писането на рулове. Ние сега се знаем порт 22, порт 80 и така нататък. Обаче, ако ви помоля да ми кажете кой е порта на BFD Echo протокола, съм сигурен, че може би ще има един човек в залата, който знае кой е номера на порта. И аз нямаше да го знам, ако вчера не го бях се тъпвал. Така че тогава ме улеснява и на мен живота, защото като си пусна TCP dump и видя някакъв ми е трафика, усетя, то сега TCP dump, обаче естествено съм пуснал само с един N и виждам IP-тата, обаче портовете са ми в нормалната им имена. Сега, какво правят, като го видя този протокол? Веднага грепиш в ETC Services, виждаш му номера и го слагаш в IP Tables. Сега обаче вече няма нужда да грепиш в ETC Services, защото NF Tables ще направи това за теб. Просто трябва да напишеш името на протокола, който се видява в TCP Dump и се решаваш проблема. Тоест, това не улеснява само работа на начинаещите, а и на хората, които доста години вече са работили в този бранш.
пак има някакви неща, ето не ги помниш. Не. За това нещо ти улеснява живота. Не? Това е тарикатската работа. Имаме и един прост екземпъл с jump. Не? Казах ви, че може да имаме рулове, които са чейнове, които не са non-based чейнове. Ето ни един такъв non-based чейн, който ни е input. Грешка, на уеба ни е non-based chain, извинявам се, и в input chain, който ни е type filter, хуква се към input и ни казва IP source address е тая мрежа, jump към web chain. Web chain ни е отгоре дефиниран, тук готовното е, че няма значение къде сме дефинирали този web chain, той си го намира само, защото прави post-process sync на това, което сме написали, не? Така той компилира. Съответно си подрежда след това rule-овете. И web chain ни е HTTP, забележете тук е написано HTTP, след това е написано 8080. Напълно валиден казус и ние ги акцептваме тия две неща, като просто кажем jump на там. Иначе drop. Супер просто нещо. На командната линия тия неща реално тук славата backslash, славата backslash за фигурните скобички, защото пречат баша ви ги изяжда. Така, да, тук съм забравил backslash-вете. Когато трябва да добавите две IP-та, или две мрежи, които трябва да свършите едно нещо, свързано с определен трафик, това нещо може да го направите в NFTables отново в една команда. Просто добавяте колкото си искате IP-та и готовото е, че не само от нея IP-та да добавите или потовете да добавите, но можете тук да направите двойки, което е много готовото. Казвате IP action, IP action. Имате мисля, че и IP pod action. Не съм 100% сигурен. Другото интересно нещо е, че NFTables може да ви даде всичките рулове в формат удобен за парсинг от програма. Давате, вади ви JSON, взимате си го в първа, в питона, в джавата, в каквото искате там и си го обработвате след това. Тоест, готовото нещо е, че освен че може да ги експортвате, може да импортвате като JSON формат. И така, съответно, може да си напишете много лесно софтуер, който да ви генерира рулове. Който е писал някакъв генератор за IP Tables рулове, защото повечето все пак не се е налагало да пишем подобни неща, знае, че не е най-приятното нещо, защото не е удобно с тия всичките тире J, еди, какво си, тире, еди, какво си и така нататък. Особено в момента, в който казаха ми тире P TCP вече ще бъде тире M TCP, тире P TCP, нали? Трябва да ги добавим разни такива неща. Multiple actions, както видяхме, може да кажем, примерно TCP jump, да отиде в TCP chain, UDP jump в UDP chain и така ICMP в ICMP chain. Тоест всичките тия неща, да кажем това ни е едно IP, един под, едно IP, един под и искам обаче, ако това е TCP, не, това е било TCP протокола, да отиде в TCP chain, ако е бил UDP пакета, да отиде в UDP chain, ако е бил в ICMP, да отиде в ICMP chain. И това последното няма да стане, ако имате порт, нали, очевидно, но примерно може да го направите за TCP UDP, пишете един порт и два чейна после след това. Джъмповете имате си стандартните неща, accept, reject, drop, така. Каунтър е магическото нещо и ретърна е нещо, което по принцип не е имплиситно, така както беше в IP Tables. Тоест, ако искате да излезете от един chain, който вие сте се направили в IP Tables, вие трябва просто да стигнете края на този chain. Не е така. В NF Tables вие можете да прекратите обхождането на този chain по-рано, ако мачнете определен критерий и имате съответно return. В IP Tables това нещо също го има. Не помня как се имплементираше, но го има също. Просто много рядко се ползваше там. Тук е просто удобно. Go-то е много яко, защото можете във всеки един момент от времето да му кажете отиди в някой друг чейн. Това е почти същото като jump, обаче разликата е, че няма да се върнете обратно във вашия чейн, в който се намерате. Директно приключвате екзекюшена в този чейн и отивате нататък, където сте го насочили този пакет. Никога няма да има return към този чейн. По този начин много трудно може да лупнете файло. Което с IP Tables реално е напълно възможно да си лупнете файло. Така. Имате и малко мета матчове, т.е. имате доста матчове от метата са стандартните неща. Output interface, input interface, output interface name и input interface name, защото тия са различни, защото тук това нещо е стринга.
И когато е string, означава, че трябва да се прави string match processing на Toro. Докато ако му кажете индекса, под индекс разбирате индекса от IP-IO, не, IP Address List. Този индекс там ви върши работа по същия начин като на името. Input и output интерфейс неймите препоръчвам да не ги ползвате. Сега за начало, по принцип, вие сте свикнали с имена, може да си ги ползвате, пък после вече да си ги разпишете нещата. Така, другите типове са ви стандартните протоколи, ICMP, IP, IP6, TCP, UDP и така нататък. Интересното е контрака. Имате си като контракт модула на IP Tables, само че вече директно пишете за избирам си state, ето и тези стейтове. И това е нещо, което ще забележите, че тук няма S на контрака, защото това е изцяло в над тейбъла, над чейна. Така, и сега, защо трябва да ползваме NF Table? Сега, като разглеждах вчера какво да ви покажа като перформанс, чух се дали аз да се направя перформанс тестове на моя компютър и така нататък, установих, че едни хора, много добри, двама от създателите на NF Tables, са си направили миналата година много хубав тест, в който показва, че реално NF Tables е близо 10 пъти по-бърз в обработката на IP пакети. И освен, че 10 пъти по-бърз, това, което трябва да забележите, е CPU-то, което използва. Дори най-бързото нещо, което имаме преди това, е Linux vServers. Някой ползва ли от вас Linux vServers? Добре, сега ще обясня за коста на въпрос, но да кажем, че Linux vServers е другата имплементация за load balancer, която бихме използвали. Тя използва близо 5% CPU, а това е по-малко от... Това е малко повече от половин процент CPU за близо 400 000 пакета в секунда. Това е супер много. И тук говорим за едно ядро. Така, сега да обясним какво е това нещо. Не знам колко от вас са правили някакъв load balancing с IP tables, но там обикновено нещата стоят така. Използвате ент пакет, използвате ента сесия, рандом и някакви в общи маркирате пакетите и после разхвърляте трафик. Което са минимум 2 до 3 лула. Минимум. По-малко от 3, много трудно. Ако искате обаче да правите load balancing, не разбирате application load balancing. Нещо като, примерно, да ползвате, както сте свикнали да чуете hard proxy, Nginx от тези за load balancer. Това нещо много преди тия тулове като hard proxy, Nginx да почнат да правят load balancing, го имахме в Linux kernel и се наричаше Linux vServer проект. Там идеята беше, че вие може да дефинирате различни алгоритми за дефиниция на разпределение на пакетите, примерно базирано на тежест, базирано на бройка, забравя ги, 5 са там, обаче в момента не ги помня всичките. И идеята е, че какво се получава, вие имате първо клиента, той стига до вашия load balancer. Load balancer разпределя пакета към някои от машините отзаде, примерно отзаде имате 4 машини и той избира втора машина. След това втора машина, web server, генерира някакъв респонс. Този респонс стига до вашия load balancer и оттам с IP-то на load balancer се връща обратно до клиента. Това е тривиално и се нарича server load balancing, SLB. Стандартното нещо обикновено се прави с SNAT DNAT или го правите с LVS, който има реално го имплементира с SNAT. NF Tables може същото нещо да направи, очевидно го прави доста по-неефективно, защото прави с близо 20 000, малко над 20 000 реквеста в секунда, по-малко отколкото LVS SNAT-а. След това имате DNAT-а, т.е. само Destination-а се променя. В една такава ситуация малко NF Tables се доближава до Linux vServer, все още не е достатъчно добре. След това обаче имате един друг казус. Direct Server Return. Това е много по-яката част. Защо? Защото пакета от клиента стига до вашия load balancer. Load balancer от тази нататък изпраща пакета до клиента, до web server, от другата страна, трябва пак избираме втори web server. И генерацията на трафика на обратно вече не е през load balancer, а директно web server ви връща информацията директно на клиента. Как става цялата работа? Load balancer имате дигнато това IP, което е реално на web 2. Обаче това е дигнато на loopback-а ви и получавате трафика, изходящия минава от друга машина, която си отива към мрежата.
Съответно, две машини в мрежата, ви имате едно и също IP дигнато. Едното обаче отговаря само ако трафика стигне до него, това ви е лод баланса. Така, можете да прегледате цялата презентация, където е така отдолу съм сложил линкчето. И какво виждаме в тази ситуация? LVS се справя доста добре, близо до 360 000 пакета в секунда, обаче за 5% CPU. И в следващия момент имаме NFTables DSR, което ни е близо 400 000. Разликата вече е доста голяма. Особено от гледна точка на CPU. И имаше и още една-две графики в тяхната презентация, който иска да погледне видеото от тяхната лекция, но просто това показва перформанса на IP Tables, на NFTables. Ако решите да правите подобни неща като High Performance IP Tables, за да може да докарате някакви числа горе-долу към 300 000, ще трябва наистина да пипнете тук таме в кърнела, преди това нещо да може да се случи. И наистина да си улекотите максимално network пътя в кърнела. Говоря като какви неща сте заредили вътре в този кърнел, в мрежата, през които ще мине вашето пакетче. Много хора обичат в кърнела да нацъкат всичко yes, да го имат built-in в кърнела. Много лоша идея, когато гледаме перформанса, имайте го предвид. Самата конфигурация, отидете в Networking Setup, в Networking Options, тук имате NetFilter, и в Core NetFilter имате NFTables, включвате си всички неща, и в IP NetFilter Configuration включвате си тия неща. И сте готови, имате NFTables на вашия компютър. Аз имам NFTables на лаптопа, много готино, не го ползвам все още, не знам защо, само на лутър вкъщи. И така, някакви въпросчета. Има ли някъде сайт? Има Compact Utils, така че ти да можеш да си пишеш IP Tables рулове, а пък той конвъртва до NFTables команди. Тоест, когато това беше основно притеснение на всички мрежари, когато NFTables се появи за пръв път, какъв ще бъде Command Line синтаксиса, при което не всички, но да кажем групчката, която разработваше NFTables, тогава в мейлинг листа каза, вижте сега, нас не пука много вие, какво си мислите, ние ще го направим така, че на нас да ни е по-лесно. И така, те го направиха по-скоро с IP Route 2 синтаксис. Това е много по-близо до IP Route 2, отколкото до IP Tables. И след това обаче се появиха едни други хора и казаха, но нали разбирате, че вие ако не направите нещо, с което да може да мигрираме всичките тия IP Tables файлове, които имаме до момента към NF Tables, никой няма го ползва това нещо. И се появи един друг проект, в който има скриптове, които реално имплементират IP Tables и IP 6 Tables, Out Tables и EBA Tables командите, пасват това, което ти си написал и генерират това, което реално искаш да напишеш с NF Tables. Съответно, продължаваш си ползваш командите, ама те вече не ползват Type Tables интерфейса към кърнела, а ползват NF Tables интерфейса към кърнела. Ако искате лесно да свичнете към NF Tables, изключете си IP Tables support-а в кърнела, да видите колко бързо ще се научите NF Tables командите. Това е малко мазохистично, но прелево работи. Да? Policy Based Routing не може да се върши не може да се направи в NF Tables. Реално, добре, лъжа така, не може да направиш, ама не е правилното място да правиш Policy Based Routing. Не, ако направиш chain, който е от root типа, там бяха filter над root, и там може да направиш някои неща, които да бъдат точно да имплементират Policy Based Routing, обаче аз лично не го намирам за правилното място. Честно казвам, като е policy based routing, има си IP rule и направи си какво ти трябва реално. IP rule е достатъчно мощен в тази насока. Не се стреми да измести функции от IP. Малко кофти е написана документацията, защото много хора се объркват с това, че NF Table се опитва да подмени Traffic Control и IP Route 2, което не някакси. Тия две неща не са му работа, не това е филтър. Въпреки ингрес имплементацията, просто в случая малко по-добре ми се получава, по-лесно се пише ингрес филтъра на NF Tables. Това е единственото изключение. Нещо друго? Има ли някакви конфликти, какво правило, ако изговори на IP Tables, аз честно казвам, на моя рутер вкъщи това, което направиха IP Tables, е директно го дизейбълна.
за по-сигурно. Не съм правил тестове, наистина много добър въпрос, какво се случва, ако имаш и IP Tables и NF Tables едновременно. Предполагам, че това, което се случи, е, че така или иначе ще минеш през двата фреймворка в кърнал. Тоест пакетите ще бъде обработен от едното и ще бъде обработен от другото. И да, възможно е едното да ти го лане, другото да го фърбидне. Кое след кое обаче минава, за съжаление не съм преглеждал, за да ти кажа. Малка информацията от гледна точка на графика, кое след кое е направено. Даже тия рисунки, където аз съм ви направил, са в презентацията ми, но иначе има някакви текстови репрезентации, щупени в интернет, ако успееш да ги разгадаеш. Други въпросчета? Колко от вас биха пробвали NF Tables у вас? Значи съм свършил работа. Зак, имаш ли въпрос? Да, това са extension модулите и в началото казах, че NF Tables не цели да подмени този код в кърнела, т.е. реюзва го изцяло. Т.е. тези модулчета, които имаш в кърнела, реално ги реюзваш през NF Tables, имаш си просто тулове за тази работа. Т.е. можеш пак да правиш мача? Да, просто по друг начин е изписано мача ти, по друг начин се пише. Трябва да си провериш документацията за съответното нещо, но иначе всяко едно нещо, което имаш като модул в момента, би трябвало да можеш да го правиш. Неща, примерно като таргетът, който беше прокси, някакви такива по-странни неща, които имаш в IP Tables, би трябвало според тяхната документация да работят с NF Tables. Възможно и някои от тях да нямат реално в User Space Tool имената си, съответно мачовете, с които да ги направиш, но би трябвало да е тривиално да си ги интродюснеш базирано на друг такъв код. Други неща? Ами аз съм тук още известно време. Благодаря ви много. Беше ви много приятно.